Виж ти какво правиш, бе. Върда за в кръгче. Не е ли забавно? Чакай сега, че аз съм забрал вече какво беше, брат. Как той, аз срамо погледна това. Как се отваряш инвентара, бе? Се ли беше? А, не. Е! А, се. Толкова да си забрал вече е прекалено. Чакай малко сега. Хора, имам да, имам да ви разказвам една история. Кажи. Става тъмно. А, какво ме интересува, бе? Слушай историята. Значи, братле, т.е. не история, по-точно да се похваля с нещо. Знаеш ли, мой човек, какво има на стажа, какво донесоха преди няколко седмици? Сподели. Донесоха едно уиски, братле. Оле, да не го нафирках ти. Не, не. Те се го пълват леко по леко, аз не го барам още. И днеска отивам човек да държа в там стаечката за почивка. Де средно прекарваме по един час в нашето ежедневие. В пиене явяне на безплатни работи. Това и гледам, братле, една литър и половина бутилка водка. Ама руска, истинска руска от Русия. Ами, Борис е фалшименто ли ще? Ми не китайска може да е. Е, младежи. Тук всичко ме е на Китай. Добре, спрекавате за алкохол, пиандурници такива, ама трябва да си лягаме. А, тук има прекрасна гледка към пустошите. Мисля, утре съвсем случайно да пробвам как е на вкус. и да потуша пожарите с едно уиски. И после да програмирам като за последно. Ах ти пиандурника. Какво правиш отвънка, бе? Прибирай си, че Аврам е сами му студено, бе. Аврам ли? Ето тебе беше. Аврам е с карамани си прави чиж парти. Давай се да лягме да спим. Ай, че трябва да вършим работа, момчета, това тук ви не е курор, тук се дошли работите. Между другото имаше въпрос, кога ще продължим въздушните пътища, кога ще ги направим най-накрая. Никога! Въпрос. Защо, бе? Да. Може ли да направя замък? Да, ако имаш материал. Мога, трябва ми само много камък. Ми айде де, ние какво ще правим сега? Аз ще разчиста малко арената от дърветата. Оставя малко кирки, лопати си кири в един от сандъците. А градината тук довършен ли е между другото? А да, направена. Чувствате ли хора? Какво? Оставям много кирки, лопати, брадови си кири тук в един сандъците. Добре, добре. И отивам да добивам камък по възможност. Я, аз ще ти дам малко, имам няколко стака. Направо го стив сандъка тогава. Чакай. Ай, Борисе! Понимаю. Що да не оградиме пак това? Кое? Пак нашето имение. Как да го оградим? Ама този път ще го направим по-професионално. Ама в смисъл, е това нещо да го оградим. Да го оградим с стена. Камен, нали? Ама този път по-професионално направена, не някаква пропадна. Вие си градете колипките, ама е наша строя в крепост. Давай да почваме тогава. Е точно това ти говоря, Борис, да направим крепост, ама вътре това къде ни е имението. В смисъл това да е нещо като заградено с селище, така ли? Да, и вътре си направим крепост. Ме айди де, айди, откъде почват границите? Еми, чакаме Борис да домъкне малко железа. Аз ще разчистя леко тук това. Дърветата, защото може да играят лош шега. Слизам в мината, братле, и почвам край. И дай после камъни и лава помагай. Там горе има бая камък, почвам съм да се оставих и много материали. Стотина стака, а? Не. Не? Да, 50 ще ни оправят. Смятай Гоша и краставиците, ако си нужда. А, чакай да разкажи един вид. Почвам се. Пак ли бе? Значи, става въпрос за... Ще да разказвам един мръсен на майди, няма да е. За следващия път, ако искате, нали, в коментарите кажете. Значи за един скъперник става въпрос. Значи един скъперник... Скъперник... свалач и един гей отишли, нали, при Свети Казва Петър. Казва се хомосексуалист. Да, един... Хомосексуал. Така. И отиват... Аз разказвал ли съм го на вас? Не знам. Така. И отиват при Свети Петър, нали. Починали. И отиват. И сега, нали, работата била, ако, нали, ще го подложа на тест, ако го издържите, нали, отиват и в рая. Ако се издъните обаче, отиват и в ада. Добре. И скъперника сега, видял там, по-точно сваляча първо, видял едно момиче. Мисля, една жена, много хубава. И няма, не можа да се задържи, отишъл мен, почнал да я заребява, да я сваля, това, това, отишъл в ада. Нали, един е изгърмял. Скъперника обаче, нали, дошъл него в ред. Дошъл него в ред. Всичко точно. И тази същата жена, която, нали, изгорила, така да кажем,
Кой беше? Сваляча. Да, сваляча. Нали същата жена носила една чанта с пари. И ги изпуснала. Нали, част от парите ги изпуснала мен. И то, нали, аха, да се наведе вече да ги вземе, и зад него си един глас. Ай се навел, отиваме и двамата фада. Ай, отиваме и двамата фада. Нали той е гей? Да. Хомосексуалист. А това тук е крипър. Хора намерих по... Ау. Ох, този път нещо вица не ми се получи, кой знае колко. Ето бърши беше вица. Щом аз се засмивам, аз вица на мразя, така че... Е, това е. Пери си обича едни дълги, дълги. И черни лица. Не казвам какво обичате в ефир. Черен хумор. Пери си го обожава. Оле. Ей, пари се, купай си железата долу в мините. Аз поколи зомбита. Какво съм се разпиштовил тук, брат, и с тия гори. Гоше, елай ми помогни малко с добиването, брат. Кога се появи това, бе? Той Борисян го строи. Чакай, Борис, чакай, аз ще почвам. Колко висок ще бъде, колко куба? Куба, не знам. Трябва първо да го градим, после го гледаме колко куба. Колко куба? Така. Ама хора, някога, ако ме помогнеш, стане много по-обрежно. Никога! Припонем ме кръпнете някаква по-здрава кирка, ма. Я чай тук да свиваме, тук да свиваме. Чакай, да видим, чакай, да ме е малко по-голямо, да има малко повече място, бе. Бе, я гледай колко място има, бе. Чакай, откъде почваш? Аз чакай, ще разчистя това тук тогава. Че тук тия диви прери. То расте ли пак трива после? Ма, мислим, че не. Мислим, браво, българин. Мислим, че не. Той Присан твърди, че той говори правилно, ние говорим диалекта. Моя ти казвам, че наистина говоря правилно. Не, мисля, че да, и аз съм това мнение. О, братле, знаеш какво намери? Какво намери? Тупази. Какво намери? Тупази. За какво могат да са ни тия тупази? Тия тупази, бе, това са емералди, бе. Тупази? Ей, Индиана Джонс! Тихо, бе, бай Георгие... Тупазният човек, бе. Задушавам се, лъзга се. Лизгам. Лъзга се. Ей, кой е бил хомото тука? Лизгам се. Лизгам се ти. А това как си води, е? Лапис Лорисе, дай каменотопи. Лапис лазурит. Лапа и лазурита, момче. Борисе, дай малко камък, бе. Има в това човек, има в сандъците. Ми то свърши. Свърши ли? Ми да. Еми, тук намерих много въглища и лязо, така че ще ме извиняват. Това ще го дочиствам после, чакай. Малка къща в прерията, всъщност нашето ще бъде имение. Малко хора, имение. Имам един проблем сега. Кажи. Свършиха ми кирките, защото реших да оставя някаква част в съндъците. Еми, върни се горе и си вземи нови, мой човек. Това докъде да го продължавам, присяна, тук да свивам ли, какво да правя? Ако някой ми донесе, ще стане по-бързо. Чакай да видим, имаш ли камък? Имам. Не да си имаш, тука малко насам идваш и продължаваш направо. Да, вземи. Вземи малко камък. Ето пъти... Але, взех ли го този камък? Май го взе, как? Ти си го взел, дай ми го пак. А как съм го взел? Ти го взе. Ти го взе? Абе, измамник, взе го. Ти шест камък ли си ми дал, бе? Да. Ти си му убил? Ако той е скаперника, го ще спаляча... Не, пардон. Ако аз... Ако Перси е гея... Насам, бат Георги. Гоше е спаляч, и аз съм скъперника. Да, тук. Ти си некъв... Е, така ли бе? Насам. Та чак примерно ето до тук. А ти знаеш колко камък ще трябва точно там, където си в момента? Еми, колкото толкова. Ти виж само, тук отиват три куба. Ама не, как ще е нагоре да чакай бе, първо да го градиме. Оф, само да го градим ли бе? Първо да го градим, да. А колкото по-бързо ми донесе някой кирка, толкова по-бързо ще добия камък. Ти до сега се беше върнал. Ама така, спирам добиването и за... Имам пример кавал, а ти го прави някъде, докъде прецениш, там трябва да го свържеш с това с другата част. Добре, сега ще видим как ще... С чакон два там? Да, от другата страна. Това ли ще ни е входа? Да. Ами от тази страна няма ли да има вход? Не. Само един вход? Къде си виждал крепост с два входа? Ами да може да бягаме, ако нещо се случи. Ми къде ще бягаме? Ако тръгна да напревземат. Не може да ни превземат, това и не ни е охранявано с СОП. 161. Да, няма превземане просто. Не, те да го превземат вътре с изненад от тримата глупаци, които го обитават. Да, охранителна система също така и тя предотвратява кражби, които са доста често срещащия в нашия Борис, не го знам къде купае майна, но точно до нас имаше мина.
Това в дупките някъде. Е, лад тука. Ай, Борис, аз... купай си. Що купаеш в мината при жени, че до нас имаме, имаме такова, имаме камък. Цяла планина. Защото тук има зомбита. Ти си кажеш, те биеш? Не, искам да бият. Ай, са изгледни с кирка. Леле, тук има зомбита. Леле ми, той какво говори до сега? Борис, няма да слизам при тебе, ще донеса кирки, ама ти си, ти си мърт. Айде, че кирката ми се чупи. Еми, какво да се прави? Качва се нагоре, връщай се, отиваме да купаме. По пъти има зомбита, затруднен съм. Вика, ама какво да се прави? Той при сега не е супер спокоен. Хора, хора, ако налегнали май на сумата и зомбяци, това... Хора... Да, човеко. Айде някой да хвали просто на кирка отгоре долу. Ти до сега да се беше върнал, ти казвам. И върни се, бе, тук ще установяваме мидна руда, бе. Това мидна руда, бе. Казвам, бе, човек. А ги си тия глупи, стига да приемам. Митна, камък, минна руда. Динко от Калуяново. Ще установяваме минна руда тука по едната, бе. Това е по едната Джорджия. Това е Паланкар. Да, това е Паланкар. Но това са Карпатите, бе, да. Смятай. Където идеш, там са. И пред ще направим и вход даже за това нещо. И трябва да направим една голяма табелка с името Welcome in Карпатите, бе. Да, и ще сложим едни релси и там. Сега, ако някой ми каже къде се намират Карпатите, където много знаете, ще ва призная. Не знам. Как се кажеш това е? Ей, бат Георги, не имаме храна да ти кажа, отивам да лов за прасета. Добре. Аз отивам. Е, стъмва се. О, сега ще го ядем. О, брата. Той стъмва, бе. Това пак да направим ден, бе. Ма той Борис ще го яде, не, нищо няма правим. Аз съм тука, бе, тапаци. А, ти тук. Момчета, да идем да преспим тази вечер, тъй като нещата стават много солидни навън и ще време, ще има инвазия на зомбита. Айде, лягайте, лягайте, че е разлата. Свързал вече стената. Да, да. Шоколата... Ще приплувам май на леденото езеро. Това е Рим. В началото. В неговото, в неговото основаване. Лягайте. Да. Аз съм Юли Цезар. Аз съм... А Бори се Клеопатра. То хич не е гей, въртле. Лягай бе, пликатур. Бори се, ще бъдеш убит в ковчег с змии. То, дали па не е лут. Ще бъдеш ухапан от змия. Аз съм Юли Цезар. Ти си... Я, Юли я, Цезар е... Бори се, идве, отиваме в Карпатите да купаеме. Къде отидете? Карпатите. Аз тя ме добия малко... Бори се, трябва да установим нещо като вход тук. Медни руди. Все пак. Крипър! Крипър! Умирай, Георги! Анализирай го, моето момче. Тук има вода, Борис, демек, ние продължаваме напред. Гръмна. Ама хич ни думай, моето момче. Ама... Али, това е дърт. Ама купай настрани, бе. Леле, брат, тук стана някакво... Леле, откъде е тази светлина? Мазал. Аз слагам пак от тази, откъде е тази светлина. Абе, ти до... Ти до... Първ път виждам пожар. Аз копам, брат, то, аз копам, то копа. Детко, то не е вид. Значи стоя в една... влизам в изпит по математика. Дават ми въпросите. Чакай, как беше? Почва с тези вицове. Не, чакай, как беше? Отива едно момче в една църква. И вика, вика отче, отчаян съм. Нали, кажи защо, какво се случило? Ами отивам на един изпит. Нали, отивам на изпит по математика. Опа. Дават ми въпросите, майна, аз се кръста. Почвам да му отговарям, те се кръстат. Това е само вицове ли знаеш, бе? Ема аз не знам точно, половината ни ги знам как почваха. Иначе нещо ли тъпоти знам. Знам, че знам. Където са един остров, пълен с, така да го кажем, хомосексуалисти. Точно така. Ма на целия остров само такива живеят, но голямо племе. Какви? Хомосексуалисти. Добре. И нали, минавали някакви туристи, брат. И минавали някакви туристи. И нали всичко точно, обаче пирати им превзели кораба. Нали, и един е успял да се измъкне майна с една надуваема лодка, нали. И нали, то там имало някакво обичай, че като почнело да вали, всички майна свалят сигашите и се надупват нагоре. Вау, майк мила, плюс 17. Така, да, тук е плюс 17. Кажи на Коля или който обработва този плюс. А ние сме на 17, много умно. Кажи на който обработва или който обработва, тук просто се слага на плюс 17 и знак, че малко. Аз обработвам, представи си.
Еми служи едно плюс 18 знак, че май начин. Представя си, чакай сега. Плюс 18. Всичко точно, нали? И, така. И всички свалят гащите, нали? Така, така. И май една, един вече това, дето оцелелия, тръгва да излиза от скота, от водата и супер изморен, брат, разбираш ли? Нали, вече не може да гледа, е така, вече ужаднял, прижаднял, гладен всичко. И уния, брат, там са нагъзили, ама всичките. На плажа. И то вече с последен дъх, брат, е така, протегнал си ръката и средния пръст. Със средния пръст. Шат! Един я казал. И ето, започна да рами. Ей, той е бак и уния тип, ей. Плюс 18, искам плюс 18 на две места. На три. И аз искам самолет, брата ма. Искам във всеки ъгъл на екрана да има плюс 18. Бори се, мисля, че постих. Мидна руда. Майко мила, та мидна руда. Мидна руда. Краставица руда, бе. Краставица руда, бе. Какво се случи тук, не мога да свържа пътищата, брат. Мидна руда, Карпатите. Донеси ми кирки. Донеси ми кирки, момче. Мидна руда. Перес, ти си ми лишния... Кирконосец, майна, да не си ми кирки. Night, even if I've got three strikes, I'ma go for